Помниш ли последния път, когато взимах интервю тук? Така, от Египет. Пак имаше също физиономия. От Цубана. Това ще оправи. Но Мария, не знам, че ти липсва Елия. Какво е? Ще звънкаме на майка ти на видеокол. Елия ще има Г. Ще не казва кога се е накала. Кацнахме. Как е са настроени? Не си на самолет? Лошо. Значи Мария, понеже много турски сериали гледа и сега дай ми аспирина. Майка ти иска да знае добре, си щастлива ли си, здрав погрижи ли си за тебе? Да. Това беше